Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Крадеца и днес ще правим скил тест с моторчета. Добре хора, избираме един и същи мотор, а именно Бати, за да бъдем равностойни. И няма да се състезаваме, ще се изчакваме естествено. Просто целта е да преминем този уж труден паркур. Пък колко е труден, сега ще видим. Оле-ле, ама ние дори сме с еднакви цветове, бе. Окей. Мръсна газ. Газ май. Аз минах първи. Така, оле-ле, чудесно направо. Сега влизаме в този хангар и... ще трябва да минем по стълбите, да. Оле-ле. Чакай, че тук няма да има място, май. Оп. Не, не падай. Ай-ай-ай-ай. Мога ли да го завъртя? Да, завъртях го. Взех чекпоинта. Сега... оу... няма да стигна до там, нали? Не. По другите стълби трябва да се качим. Окей. Опа. Много бързаш, ей. Давай. Моторът ме отказва. Да, на тебе предният път, между другото, мотора ти отказваше. Нещо не ти е добре моторчето. Трябва да го водиш на ремонт. Добре. И аз се качих. Сега сме на там и предполагам трябва да слезем от тук, или? Да. Опала! Готови сме. Отново насам. И сега предполагам ще излезем от хангара, или не? Оле-ле! Чакай, не бързай тук, защото... ще излезем или ще влезем по-скоро? Ще излезем. Добре, излязохме. И... време е за паркурче. Така, опала. Абе! Чекпоинта, чак горе на сградата. Ти осъзнаваш ли колко пъти можем да фейлнем реално, преди да го направим? Чакай, аз май ще го направя от първия път. Стой, не ме блъскай, моля ти се. Леле, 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 леле. Ти много бързаш, моето момче. Ама много. Ето така. Взехме чекпоинта. А, паднах! Така... тук много лесно паднах, защото го подцених. Сега мръсна газ. Къде е чекпоинта? Ох, не! Ти ме съпува. Направи ли го? Супер! Не! А да, взех го. Добре, аз съм го взел. Така. Мислех, че не го взех. Сега от тук трябва да се мушнем. Дай. What? Не дава. Не позволява, защо бе? Добре, аз влязох. Твой ред е. Не, ще падна, чакай. Така. Аз минах и от сам. Мале! Човек, това е много объркано. Ох. То не е толкова трудно, колкото да ми се завие свят направо. Ама той има рампи. Всъщност, можем да ги използваме тях. Ето така. Взех го. О, ама той има още един чекпоинт. Няма що. За колко ли време ще минем този паркур чалендж? Леле, 62 чекпоинта. Не са никак малко обаче. Оп! Ударих си главата. Така, от тука. Чакай ме! Ето така. Падна, добре. Да, трябва да прекусим от другата страна. Да, аз паднах. Това не може ли да се читне някакво? Оттам има ли път? Мисля, че да. Чакай. Да. Аз го направих от само. Читах. Изи пизи. Айде сега нагоре. Там ни трябва засилка, нали? Не. Оп. Прекрасно. Сега тук, от тук. Аз от тук ще го мина. Защото съм про. Изи пизи. Опала. Забих се. Мръсна газ. Ще си наведа главата. Внимавай да не изпаднеш само. Ух! Това беше чиста карма. Ужас. Аз на тебе го казвам, на мен се случва. Аз няма да скачам през туи. Сега сме на долу. Чакай, аз не се усетих. Не! Добре, този път се засилвам. И готово. Спяне. Да.
Това е приятен паркур. Не е чак толкова труден. Защото има някой импосибъл. Това знаеш какво ще стане? А, не успя да гръмне. Исках да те убия иначе. Тези стълчки са лесни. А, тук... а, вътре. Падна ли моето момче? Абе, аз за първи път влизам в тази сграда. А, нагоре сме. И аз. Еха, wow. Я да видим какво имаме тук. Ох бе! Бега. Дели как ме блъсна, гадняр. Излязохме на покрива. Окей. Не, паднах. Падна ли? Айде, защото не, много не. Ме блъскаш. Мръсна газ. Опаля. Тази стена ме спаси. Много бързаш, ей. Тук реално се въртим в квадрат или аз не знам в каква форма. Ау! За малко да не ми стигне засилката. Тук май пак трябва да влезем, да? Така, ето тъй. Къде да влезем, бе? Върни се. Аз ги вземам да, отгоре чекпоинтите, what? От вратичката. Чакай, ама аз вече ги взех по принцип, но... Все пак нека вляза. Ето така. Напред. Някъде зад нас е сега чекпоинта. Ох, не! Падна ли? А взе ли чекпоинта? Да. Ох, паднах! Мотора ми е много бърз, просто не иска да спира. Добре. Газ до дупка! Уу! Повече от половината вече го минахме. Чудесно. И като гледам, май повече няма да има паркур. Опа! Ударих се в градата, видя ли? Да. А тук сега не, ще ня, трябва... Няма да тигаш го... А, не! Добре. Чакай. Това не го видях. Ето от тук. Така. Въй, човек! Това е много яко. С мотор на самолета. Ай, аз не успях. Опала. Взех чекпоинта. Уй. Добре. Добре, не знам как го направих. Ама успях. Сега ще мина отсам. И... Вече съм към края. Едва ли ще има повече. Мръсна газ. Дали за финала ще има някакъв джъмп? Ето тук има. Леле, как се ударих? Ами... Не знам, но... Оу, да! Човек има! Айде, правя го! Let's go! Finish and bitches! Така хора, започваме втори паркур чалендж, който е с BMX обаче и... Олеле! На GTA моте! Без да се стреляме, имам ей! Имам дълга жия. Няма, няма. Пък може да те изненадам по някое време, защо не? Чакай. Добре, мръднах малко, ама и ти мръдна! Ей, гадино! Къс-къс-къс! Опала! Вече съм пред теб. Леле мале. Абе, това май съм го правил преди адски много време. Или не знам. Ууу, тук изпаднах. Така, хора, отнеми около минута да се кача на тази гадна тръба. Не точно минута, по-малко, обаче доста време. Хайде. Опа, защо скочих, бе? Така, нека се засилим мъничко. Хайде, бем хиксче. По-бързо. Като скачаш, трябва да наклониш малко напред. Да, знам. А, тук трябва в канала да ходим. Опаля! Айде в канала. Тъй. Леле мале. Е, гледай са чойт. Ей! По-бързо се обърна от мен. Ти как скачаш? Накрая... Дали няма да отидеш обратно в канала ми, сестрила? Май. Ух, избягах там. Леле. Аз бях на косъм да се хвърля отново. Сезам, отвори се. А, трябва да си го блъсна. Така трябва да слизам долу. Леле мале. Не по тръбата. Как ме изпривам? What? По-пъргав съм. Като котка съм. Оле-ле. Чакай тука да не скача много. Опа! Леле, човек, това как го направих? Това ми не. Хареса. Ти го фелна, нали? Опала.
Тук с завъртане дори. Това беше брутално. Сега, а не, по-натам трябва да скоча някъде. Ето отсам. Ох. Ой, тук има някакъв паркур. Чакай. Аааа, забавих се, айде бе. О, това видях го. Нищо не видях. Не! Пак. Хайде колело. Знам, че можеш. Моля ти се. Не, аз ще го нап... What the fuck? Човек! Как го направи, бе? Не знам. Оооо. Не си бях, бе. Няма какво да ме спре. Пак. What? Хайде, герой, моля ти се. Покажи малко умения. Хайде, пак скочи. Yes! Човек, стига, бе! Не, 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 не! Този път ще се върна! Не. Върна ли се? Какво се случва? Само гледай как се прави. Моля ти се. Хайде пак. О, добре. Добре. Ей, точно накрая, значи. Този път го направих. О, да, бейби. Айде сега, твой ред е. Да видим колко милион пъти ще го фелнеш. Аз съм точно пред финиша, между другото. Не дей. Няма да, ще ти изчакам. Браво, моето момче. Браво. Така. Само, че сега няма да си дам победата, нали знаеш? Моя си е. Аз ще си я взема. А, не, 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 не. Ей, ей. Гъс. Не. Гъс. Сток. Не. Уу. Не. Маме, как мазно се опитат да ми вземе победата накрая. Хората, тук ще приключваме с днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да се абонирате за канала и да оставите по едно коментарче. Също така, линк към канала, където се може да откриете долу в описанието, както и линкове към всичките ми социални мрежи. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!